Здрасти от Севиля и в това видео исках да ти покажа тази кула. Тя е една от най-важните в града и виждаш е много красива. Може да се качиш на нея за хубава гледка към града от една страна и от другата страна за красива гледка към реката. И в реката виждаме голям кораб, който в момента не се движи. И времето е хубаво, но има малко вятър. Можеш да видиш там испанския флаг. Испански флаг или испанско знаме. Испанския флаг се вее леко, което означава, че има лек вятър. Испанското знаме се вее малко. И между кулата и реката има хубава пешеходна алея. Пешеходна, т.е. без коли. Хората могат да вървят, могат да карат колело и не само хората, и котките. Така. И да, хората се наслаждават на хубавото време в Севиля. До скоро!